Двамата фермери, Иван и Андрей, решили да ходят в гората, да пострелят малко на лов и така да си хванат нещо, нали, за прехрана. Събрали те багажа, отишли в гората, обаче не след дълго, като влезли в гората, се загубили. Почнали да търсят те пътя обратно към фермата, обаче не намирали и тотално вече били объркани. Седнали сега на един камък и се зачудили какво да правят. И сега Андрей предложил: абе, Иване, давай да стреляме по 3 пъти всеки от нас във въздуха, все някой ще ни чуе и ще дойде да ни помогне. Добре, речено сторено, стреляли те по 3 пъти във въздуха, обаче минало се 1 час и никой не идва. Абе, Иване, дай да стреляме по още 3 пъти във въздуха, все някой ще ни чуе и ще дойде да ни помогне. Стреляли те по още 3 пъти във въздуха, минало се 1, 2, 3 часа, обаче никой, нито новина, нито вест от някой. И сега седи Иван на камъка и вика: абе, да вземем да стреляме по още 3 пъти, а? А Андрей му казал: абе, братче, ти луд ли си? Ще ни свършат мунициите в тая страшна и тъмна гора и без това ни останаха само 3 стрели. Ja, en!